Здравейте, приятели! Ако ви кефи моят геймплей, можете да джойнете клуба Царството. Тук има 3 активни члена, които са много активни. Така. Сега. Нека да започваме. Сега ще играя с Хенсън Брок. Колт де. Колт. Сега нека да започнем. Сега малко ще се разсейвам заради клипчето, ама. Трябва да има някакви жертви, така. Убирам. Хей, Джаки, не мен. Така. Хей. Много яко вайп създава този скин. Ехо. Бързо победим. О, вампримо? Добре. No проблема. Давай си ми някакви неща, давай. Аз ще продължа да си събирам квеста. Приятели, ще има един сезон сега, който ще излезе на 1 май. Искам да реагирам. Ще ви кажа новите неща на спорт. Новите неща, в който съм правил такъв спорт. Не, сега ще ме убие. Лами, артист. Не. О! Не дей, моля ти се. Фанк, не дей. Моля ти се. Не прави тапизми. Окей. Идвам спокойно, Фанк. Ти събирай там нещо. Не ми пускай такива кони, че ме изнервиш. И браво, ай сега малко да се перем за нас, защото сме малко... сме във форма. Мамо. Когато сте сами, бягайте, просто изплашете съперниците си малко. Ето. Махайте. Да, ето, виждате ли? Това е стратегията и чао!